Скъпи приятели на Сираков ТВ, намираме се в село Варвара, в комплекс Света Варвара. В момента ви показвам залезът на слънцето, който се скрива във високите върхове на Родопа планина. Село Варвара е известно със своите минерални извори. Тук комплекс Света Варвара ви предлага 7 басейна, 15 апартамента и 20 самостоятелни стаи. Посетете този райски кът. Комплексът се намира на 18 км от град Пазарджик и на 20 км от град Велинград. Минералната вода е с 60 градуса температура. Заедно с мене вие ще разгледате този прекрасен райски кът. Това е новото крило, което се състои от 4 апартамента и е построен само преди няколко месеца. Комплекс Света Варвара разполага със 7 басейна. Работи целогодишно, като 3 от басейните през зимата се покриват. Скъпи приятели, този райски кът в подножието на Родопа планина е изграден с амбициозните усилия на собственика. От един басейн той успя да построи този комплекс с барбекю, с 7 басейна, и с нормални цени за почивка.
Това е детски басейн с много приятна минерална вода. Има люлки за децата и всички удобства за приятно прекарване в този прекрасен комплекс. Показвам ви още един басейн, малък. И дървото нар. Тук климата в село Варвара е мек. Зимата е топла. И растат нарове, смокини и райска ябълка. Комплекс Света Варвара, село Варвара, разполага с хубав ресторант, който предлага вкусни храни. И това е един от басейните. И ресторант. Посетете село Варвара и комплекс Света Варвара, за да се
да топите в минералната топла вода на комплекс Света Варвара.